Здравейте хора! Виждате както ми е лицето. Или така се надявам, не знам, ще видим как ще се проведе самото видео. И се надявам всичко стане окей. Сега ще ви покажа как се сменя спукана гума. Моята гума не е спукана, имам си да се напъпвам. Да, просто ще ви покажа как да си сменяте спуканите гуми. Първо, за да свалите, ако сте колко долу, хващате капачката от другата страна, като сте тук да въртите, докато нападне капачката от другата страна. Виждате ли колко много се върти? За хората, които... Така. Готово. Оставяхме ги. Махна гумата. Ставаме някъде. Отивам да си взема едно нещо. Сега се връщам. Опа! Чакайте малко. Така, взимаме едно такова нещо, което така изглежда. И за да направим гумата, ето тук моята гума поне, има едно такова, което се отвинитва нагоре. Нали? Дропваме капачката долу. Дропваме това тук. Махаме го естествено, защото това е нещо, което държи гумата. След като махнем гумата, сега ще ви кажа как се маха естествено. Чакай. Така. Ето, примерно изпукаме. Ето, спаднаме. Аз съм спаднал. Така. Пращаме от тук с това. Ох, майко. По-скоро стискаме, вижте. Ето така. Стискаме. Правим така. И след това правим едно кръгче на гумата, ето така. Както виждате, щом сме го хванали вече, продължаваме така. Ето. При вентила ще ви е по-трудно. Понеже от другата страна също, понеже там има нещо, което при вентила пречи. Вентила самия вентил пречи малко да минете, но това не е проблем. Ето пак. Хващаме и въртим от другата страна, просто ви правя това. Момента, който ви виждате. Ето сега. Трябва да сме внимателни, като мен да бързаме. Ето. Това сме. Гумата. Сега изваждаме я. Сега ще ви покажем как се изважда гумата. Хващаме я и бутаме. Тук как избутваме самия вентил. Малко ви се видя лицето, но нищо. Избутваме самия вентил, за да се махне вътрешната гума. По най-бързия начин правим така. Махаме вътрешната гума. Ето вижте. Така. След това махаме и тая гума. Но след това, примерно, това е новата гума. За мен не ми е спокойна гумата, просто ви показвам. Да. Взимаме взимаме нещо, което е такова, ето го, и се заключва в гумата, което се завинтва. Мисля, че вие го знаете. И търсим къде се завинтва гумата, така като барваме и пипаме. Малко не зачакате да ми хубави, но така, ще пак да кажа нещо. Ето, сега съм трябва да го завинта. Нали, трябва да си завинта това, което държи гумата. Това е нещо много важно. Ето, това го изгубих. Ще изчакате, може ли да изчакате за малко? Връщам се, след като съм го намерил. Пак повтаряме завинтване.
толкова маслина зеленчук. Малко ми се вържи лицето, но какво се прави? Ще го закриваме. Това нещо иска с сървинци. Май. Или иска, или не иска, не знам. Я чакам малко. Тук малко се забавих, извинете. Ето, завинтва се. Сега побързах се завинтването и вече сме готови почти. Готови сме. Хващаме така. Това е най-бързо. Като хора като мен, като първоначално започва да се правят колелата. Това не ви пречи. Това, че така гумата е така. И сега вкараме вътрешната гума, докато е хваната за външната гума докато е хваната за капата, вътрешната гума я хващаме в външната гума. Ето както виждате, това правя аз. Аз не спирам видеото, когато правя нещата, за да разберете как се правят. И да може и ви да си ги правите сами. Да ходите по майстори, по такива глупости. Надявам се да съм бил полезен, нали? С това видео, защото това видео не е много лесно нещо за оправяне понякога. За хора, които... Къде ми го лесно? Чакайте, че се стъпахме една рана. Така. Оставаме капата легнала. И от тук вече вдигаме капата така. Пак да лежи. Да, така. Извадаме. Така. И почти сме готови, хора. Готово. Готови сме. Сега гумата трябва да се сложи по начина, който беше извадена. Значи малко трудно трябва да се сложи капата, когато е за гумата. Защото тук това нещо, виждам си устата, но това е гледен въпрос. Това нещо тук трябва да се сложи по един много труден начин за някой. Това за мен е лесно, просто трябва да му свикна. Аз не знам как се прави. Така, почти сме готови, сложили гумата по този начин, който ни трябва. После пак ще използваме на синето нещо, хора. Синето нещо е завадено за израждане на такива работи на гумите. Малко ще му виждате устата, който във второто видео, може би, или който стигна писа, да съм последователно на ще си покажа лицето, ще видя. Така. Може да ми гледате лицето, важно да видите как се правят колелата. Питайте ми за някакви други работи, обаче да знаете, моето колело няма скорости, което за колела без скорости ме питайте. И ме питайте какви модели ми пишете в коментарите, какви модели колела мислите да си взимате. И ще ви кажа стават ли като за не знам кой колело, вие ще ми пишете като за кой колело. Ама ако мислите да скачате, да пишете и ако искате да скачате, защото иначе не става това. И тъй. Така. Сега. От тук гумата така. От тук гумата. Опа. Това тук така седи. Докато накараме тази другата гума. Готови сме. Сега само отивам да взема синето нещо. Взето е. Сега това синьо нещо. Вижте как го вкарваме и ме гледайте внимателно. Виждате гумата. Ето гума. Това се вкарва от тук и правите по обратната страна. Просто да му се вкара от вътрешната страна гумата. Ето вижте как трябва да стане. Ето вижте. Хващам го. Стискаме гумата. Не стискаме гумата. Вижте. Както е така отвънка гумата. Чакайте да го видим. Хващаме така и... Аре бе.
Ето захванато е и сега ето обръщате на другата страна и просто го минавате по цялата камера, докато не мине от едната страна, след като просто се намина от едната страна, след това да мине от другата. От другата също нещо се прави. Малко изморително, така е. Но какво се прави? Ако искаш безплатно правене в миналото, нищо няма лесно в този живот. Някога даже. Аз така съм мисля, но нищо. Не готова. Сега от другата страна ще е по-лесно. Понеже има такава извадена част, аз не се извадих, но много трябваше да получавам. Да. Почне да работя видеото. И гумата ви е напълно съвършена и готова с новата гума. Подава си там джаджа. И ето ни пак при колелото. Ние бяхме в колелото просто от задната страна. Така, готови сме. Важното едно нещо на това на колело е. Взимаме тая работа. Не знам как се нарича. Пак си видя лицето, ето виждате. Ето. Слагаме пружинката. Важно е пружинката, сега ще ви покажа как да бъде. Чакай да. Пружинката както е така, тук е това. Чакайте. И сега пружинката ви на колелото. Като за пружинка имам предвид това нещо. И слагате така. Оттам вие имате една капачка. Тая капачка, не капачката за гумата на предвид, а там къде се завинтва. Завинтвате колкото се може най-малко. Хващате там и тук почвате да въртите. Това се нарича контра. Въртите, докато не се стегне. Както виждате, не се стегне. Сега започваме да цъкам надолу. Обаче ми се дам на сила и взимам едно предметче мое. И така, и сме готови. Няма луфт. И с всичко сме готови до тук. Ето даже капачката ще завинта пред вас. После помпите гумата и това е. Но задължително, сега ще ви покажа даже това синято нещо за какво е. Сега ще го покажа. Ето. Синято нещо. Тук с това хващаше така хоп гумата и правиш вило едно кръгче. Е така. Ето сега ще го покажа докато спадна. Правя така. Просто въртиш и накрая спираш да въртиш. Сега вижте как се прави. Така се обхвана на дневни, обръщате така правите същото. Обаче на другата страна, ако искате или на която искате, гледайте. След колкото може да изглежда криво, понеже може да не се затегне като хората и гумата. Не закриваме. Гледайте. Луф няма, това в гумата, вижте. И гумата. Гумата, камата ми прилича на много криво, обаче реално не е никак криво. И това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесало видеото, да ви е било полезно. И това от мене. Чао и до другия път!